Кръвната проба на фолка Джейката Диона, която бе засечена да шофира заското си по Шека Йен потвърди наличието на кокаин в кръвта и научи първо Ньюс 24 София от свои източници. Както вече Ньюс 24 София писа, че певицата бе изловена от ченгетата на столичния булевард България в ранни зори. След като полевият тест е показал, че тя е седнала зад волана след употреба на наркотици, тя била отведена и задържана в 6-то репел на Мевере. Певачката бе освободена от 5000 лева гаранция, въпреки че закона предвижда глоба от 500 до 1500 лева за подобно престъпление. Прокурорът, който е определил гаранцията на певицата е Димитър Спасов, научи още Ньюс 24 София. Според друга информация, която има Ньюс 24 София, Каенът пък е собственост на лизингова компания и няма да бъде отнет, но ще бъде назначен оценител, който да определи стойността му, която Диона ще трябва да заплати. Изглежда януари е черен месец за Диона. На която миналата година по това време купи лъскавия джип и няколко дни по-късно катастрофира с него. Тогава зад вулана беше шофьорът и, който го отнесе за пътното происшествие и бе уволнен. Малко по-късно, от прес на Софийската районна прокуратура съобщиха официално, че тя е привлечена към наказателна отговорност, певицата Диона за шофиране след употреба на наркотични вещества. По случаят е образувано до съдебно производство. За подобен тип престъпления се предвижда наказание, лишаване от свобода от една до три години. Диона днес скочи на полицията и заяви в коментар, че не е обиждала униформените и сама им е съдействала. Това обаче, според източниците на Ньюс 24 София, не е вярно. А напротив, тя е оказала съпротива на проверката и е започнала да обижда и заплашва полицайте, които са я хванали другирана на пътя. Това потвърждава и в протокол, който тя самата е подписала в полицията. Диона започва да се занимава професионално с музика през 2016 година. Участвала е в няколко онлайн сериала, както и в игрални ни филми като актриса. Участвала е в различни реалити формати. Тя е дипломант от Велико Търновския университет, специалност политология. За новините на Ньюс 24 София, Тодор Стефанов.